Римляни, 8 глава. Ще гледаме от, от текста. Ще може да сменеш. Глава 8, стих 17. Казва така. И ако сме деца, тогава сме и наследници, наследници на Бога и са наследници с Христос, и ако страдаме с Него, да се и прославим заедно с Него. Понеже смятам, че сегашните времене страдания не заслужават да се сравнят с славата, която има да се открие за нас, защото творението с усърдно очакване копнее да види откриването ни като Божии синове, понеже творението беше подчинено на немощ не по своя воля, а чрез Този, който го подчини с надежда че самото Творение ще се освободи от робството на тление и ще премине в славната свобода на Божиите деца. Понеже знаем, че цялото Творение в съвкупност стене и се мъчи до сега, и не само то, но и ние, които имаме първите плодове на духа, и самите ние въздишаме в себе си и очакваме осиновлението, т.е. изкупването на нашето тяло. Защото с тази надежда ние се спасихме. А надежда, когато се вижда изпълнена, не е вече надежда, защото кой би се надявал на това, което вижда? Но ако се надяваме на това, което не виждаме, тогава със търпение го чакаме. Може да седнете, мили брати и сестри. Предния път обърнахме внимание, спряхме се малко повече върху тази част, че нашата. Слава, това е крайната цел на Твоя на Моя живот. Да бъдем прославени. Апостол Йоанн ни казва, че ние ще бъдем като него, когато Той дойде. Той в момента е в слава, прославен, ние ще бъдем подобни на него. Няма да, няма да сме богове, но ще имаме христоподобен характер в. Пълната си пълнота и красота, в която можем да бъдем. Но начина по който се стига до там е чрез страдания. Много често, когато казваме, че Христос е първия плод, всеки си каза, ого, щом с Христос възкръсна и ние ще възкръснем. Но апостол Павел винаги го говори в контекста на страданията на Христос и след това възкресението на Христос. Тоест, когато се казва първия плод, то идеята е, че какъвто е първия, такива ще са и последствията. Христос, за да стигне до венеца на слава, до короната, трябваше да мине през странния венец. И това е реалността за твой и за моя живот. Всеки един от нас минава през странния венец, през страдания, изпитания, изкушения. И тук апостол Павел казва така, ако страдаме с него, да се прославим заедно с него. Всяко страдание извън Христос няма да ни доближи повече до Бог. Напоследа говоря с хора, които не са вярващи, нямат Бог, отхвърлят Бог, тръгват да седват всякакви различни други учения. И в момента, в който дойде страдание, те си казват, а, ами аз така ще се приближа повече до Бог. И си им казвам, няма, ти не се покланяш на същия Бог. Ма как ще не се покланям? Той Бог е един. Исус Христос Божи син ли е? Ами, не знам. Умрял ли за твоите грехове? Покаял ли се за греховете си? Ами, ми не, не съм. Ама аз вярвам. Текста казва, ако страдаме с Него, с съзнанието, че сме Божи, ще се прославим заедно с Него. И това е много важно, мили брати. Апостол Петър казва, ако някой от съзнание за Бога претърпява трудност, претърпява страдание, то е благоугодно на Господа. И после казва, ако страдаш като, като злодей, каква награда чакаш? Не може. Там ти трябва покаяние за това нещо. А тук, когато стояваш Божията истинност. Апостол Павел, ти внимание, ще говори за слава. Понеже смятам, че сегашните времени страдания, стих 18, не заслужава да се сравнят с славата, която има да ни се открие. И всъщност целият текст, който прочетахме, говори за една слава. И това е славата, която ще дойде за нас. И това искам отново да ви окоръжаме, брат и брати и сестри. Целта на нашия християнски живот не е само да, да изтървем ада, да прескочим пъкала и това. Той е нещо великолепно да бъдем съобразни с Божия Син. Кулминацията на нашето спасение е да сме на масата на, на сватбеното празненство на Агнеца, като ние сме невестата. Църквата Христова е невестата. Бог е приготвил нещо невероятно прекрасно за нас. Нещо, което апостол Павел днеска нарича слава. Една огромна невероятна слава. На едно място Павел казва, видях неща, които човешки ум не може да ги побере, не може да ги обясни. И да ви ги обясня, няма да ги разберете, че те първа за тебе и за мене е открито нещо невероятно, което нашия Господ и Спасител е приготвил. Та, до тук имаме четири уверености за това, че ние вървиме по Бога. Първото е кръста на Христос. За мене няма осъждение, защото моето осъждение отиде върху Христос. И оттам имаме фразата «Съраспнах се с Христос». Защото ние умираме за стария човек с неговите страсти и живеем за новия човек по новите страсти, които са изобразени. Купнеш по Бога, купнеш по Божиите неща. Когато съгрешаваш, кое е нещо, което те спира? Че ще дойде шамар от Бога или че си наранил този, който е дал живота си за тебе? Божието Слово казва, не оскърбявайте Святия Дух. Всеки един грях, който ние вършим, ние го оскърбяваме. И, и мъката ни не е толкова дали ще дойде наказание, а по-скоро, че наранихме любимия си. Този, който е спечелил нашето сърце. Този, който се е представил великолепен в нашия живот. И това беше втората част. Новорождението. Нещо в нас се промени. Когато ние грешиме, не се крием да очакваме шамар, а. Скърбиме за това, че сме наранили Господа и създава един купнеж в нас. Севащото, за което говорихме, беше уверението на Святия Дух, че сме Божи синове и дъщери. Не е само дай, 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 а ще станем извор на жива вода. От нашите излизат благословения. Защо? Защото сме близко до Бог. Сами по себе си ни нищо нямаме. Затова ако страдаме с Него, да се прославим заедно с Него. Основата на християнския живот е това в Христос, с Христос. Сърастваш се с Христос и живееш с Христос. Това е красотата на живота. Идва последната част, за която толкова говорихме. Страданието. Как да оцелем в тая дивотия? Вижте какво става около нас. Вижте какво става и в нас. Битката е сериозна. Между Божиите неща и плътските неща, нашите желания, нашите купнежи. Ами, извън нас, какво става, което и нас афектира? Как по какъв начин ние можем да оцелеем? Когато бях в семинарията имах един познат, който беше от Индия. И беше от племе, където са много консервативни индуси. И на завършването имахме така банкет всички от семинарията и неговите думи, нали, всеки да каже къде отива, къде ще се върне, какво ще прави. И той каза следното, каза, понеже аз предадах живота си на Исус и завърших богословие, т.е. аз вече ставам проводник на новата за тях религия, Войчо ми е организирал 40 човека с пръчки, такова е било наказанието, които като се върна в Индия да ме убият с пръчки. И всички, целият банкет замръзна. Защото този човек тръгна да плаща цена заради вярата, която има в Господа. Какво би дало сила на този човек да се върне обратно в Индия? И да благовества на своя си, си род, своето си поколение, своите хора, които са освен една надежда. И днеска ще говорим и за слава. Но ще говорим за една слава, която се изгражда, изобразена в една надежда. Някой знае ли според Словото, коя е блаженната надежда на Християнина? Славното явление на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Не е, че всяка молитва ще ти е отговорена. Не е, че на всяка болест ще, ще бъдеш изцерен на момента. Има нещо много по-велико. Има едно изцеление, което не е временно вечно. Има едно, един живот, който не е временен. Тук е 70, където има сила 80, но има един вечен живот в сила, не в немощ. И тя е Божията сила. И това за християнина е момента на славното явяване на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Сбъдването на блаженната надежда. Представете ли си каква тежка фраза използва апостол Павел вдъхновен от Бог? Твоята и моята блаженна надежда е, че Спасителят ще се върне един ден. Искам да ви попитам, отговорете се за себе си. Това за вас блаженната надежда ли Или тая кирпичена къща, нашето тяло, това ни е надеждата да слагаме кал, да слагаме кал, да слагаме кал, да я закрепяме, да я закрепяме да я закрепяме или има една друга надежда за едно вечно място. Но Библията казва, че то кирпич, в който сме нашата плът, ще бъде в слава заради Христос и да стоиме верни на Него. Апостол Павел казва, не се срамувам, защото знам в кой съм повярвал и съм уверен. Това е надеждата. Увереност, че той е силен да опази до онзи ден онова, което съм му поверил. Кой е онзи ден? Славното явяване на нашия Господ и Спасител. Нека да навлезем в текста. Апостол Павел казва, понеже смятам, че сегашните временни страдания, обърнете внимание, че е множествено число, в тези времени страдания може да сложим притеснения, болести, страхове, Атаки от Сатана, нашия собствен грях, грях глад, войни, каквото съсетим, се нашите времени страдания не заслужават да се сравнят с славата, която има да се открие за нас. Отново, коя беше тая слава? Коя беше надеждата на Твоя и на моя живот? Ако нищо друго не научим тази вечер, моля се да научим коя е блаженната надежда на християнина. Славното завръщане на нашия Господ и Спасител. По-велико нещо от това няма. Чуйте, първо Йоанн какво казва? Възлюбени, сега сме Божии деца. И още не е станало явно какви ще бъдем. Но знаем, че когато стане явно, ще бъдем подобни на Него, защото ще го видим какъвто вие може ли да се представите, мили братя и сестри, аз днеска си го мислех, това и мой ум не може да го побере. Как аз ще стана подобен на него? Няма да стана Бог. Не говоря за това. Ще бъда подобен на него. Защо? Коя е причината? Защото ще го видим. Такъв какъвто е. Блаженната надежда на християнина. Апостол Павел в Първокорените ни го описва: От тление смъртно ще бъдем в нетление. От безчестие ще бъдем в слава. От немощ в сила. От удушевено тяло ще имаме духовно тяло. От смъртни ще станем безсмъртни. Библията казва: Смъртта ще бъде погълната, ново небе, нова земя, в които няма да има грях, без болка, без проклетия, без болести, без сълзи и най-важното, ще гледаме лицето му. Ще сме постоянно в неговото присъствие и ще го видим такъв, какъвто е. По-голяма надежда за тебе и за мене няма. И чуйте апостола какво казва. Защото, някой друг ожида нашата промяна. Творението с усърдно очакване купне е да види откриването ни като Божии синове. Много интересна фраза. Ще кажа, че апостол Павел одушевява творението. И тук е интересната част. Вижте какви тежки думи са използвани за творението. Усърдно очаква и другата фраза е още по-силна. Купне да види откриването ни като Божии синове. Искам да ви попитам, вие усърдно очаквате и купнеете ли да дойде момента на нашето прославяне. Или можете малко работа тук да свършим преди това нещо да стане. В семинарията като бях, най големият страх на всеки, който се жени е Исус да не дойде в деня на сватбата. Ти ще развали цялата работа. Да, на нас, ако ни е писнало да купнеем за откриването ни като Божии синове, т.е. славното явяване на нашия Господ и Спасител Исус Христос, на творението не му е писнало. То усърдно очаква и купне това нещо да стане. Докато ние живеем според желанията на плата, похота на очите и надменността в живота, творението ожида и очаква Твоето и моето изявяване като Божии синове. И това е много важно да го осъзнаем. Какво означава усърдно очакване и купнеене? когато правя сватба, обикновено съм стоя тук заедно с младоженеца и булката идва. Младоженеца винаги е нервен. Обикновено панталоните му са около 50-60 лева. Нали, ефтино от човека, така, докато булката. Тя е била на диета. Ма косата сигурно 5 часа е била правена. Ма тя е спала сигурно права, за да не се развали прическата. Тя е, може би, изглежда най-красиво от всички моменти до момента на нейната сватба. И когато го заговарям, него, ма, че са ни малко шеганали да, да го отпусна, защото е стегнат, каквото и да говоря, само се са чува. А, какво? И очите там. А, какво? И очите там. Какво означава това? Той усърдно очаква и купнее да види невестата си може би не е правилен пример, може би творението много повече купне е това нещо, но за такъв купнеш става въпрос. Нищо не може да го разсея. Спомните ли си, когато говорихме за Авраам, когато отиде в обещаната земя, обетованата земя, на какво живя? След като Бог му каза, и това е земята, ще бъде твоя в веки веков. Живя в палатки. Защо? Защото очакваше нещо друго. Небесният град, чието архитект и строител е сам Бог. Т Та, това е темата тук. Цялото творение очаква твоето и моето откриване. Авраам по едно време очакваше, че Господ е много по-велик от камъни, пръсти, такива работи. Има нещо вечно в него. С малко ще обърне внимание и на тази част. Но обърнете внимание, защото творението усърдно, Творението с усърдно очакване купне да види откриването ни като Божии синове, понеже, Творението беше подчинено на немощ. е трета глава. Бог прокле творението. Спомняте ли си, земята ще ражда тръни и е вече работата на човека няма да е пей сърце, ами ще е пот, ще е труд, ще има вече смърт, ще има всякакви такива неща. Земята ще бъде проклета. Това, което е сега земята, не е това, което е било тогава, ама не е това, което ще бъде. Адам и Ева не бяха постоянно в Божието присъствие. Те живяха в Едемската градина. Накрая в книгата Откровение отново живеем в една градина. Обаче тя е различна. Тя е в Божието присъствие. Адам и Ева не бяха с прославени тела. Ние ще бъдем с прославени тела и ще гледаме лицето му такъв, какъвто е. Та твоя и моя край като хора, които се покали за греховете си, доверили са се на Спасителя, търсейки го постоянно, е невероятен. И проблема е, че ние не купнем за този момент, а Творението купне. Творението купне, за да може да се освободи от. казва, от робството на тлението, за да премине и ще премине в славната свобода на Божиите деца. На Лаура котката, която мълдра, купне за момента да бъде изявен като Божий син, за да спре да мъдере. Шегувам са. Но предполагам, осъзнавате, че има проблем с творението. Бог създаде творението и каза добро, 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 добро. Каза и човека накрая, като го създаде твърде добро, след това каза да обгрижва творението. Обаче, какво става? Творението взема, че не убива. Ма някои животни, някои бацили, някои неща, които дори не ги виждаме, микроби и такива работи, могат да дойдат и да ни убият. Нещо има, има някакъв... Няма синхрон в, в, в това, което Бог е направил. Творението тогава е различно от това, което е сега. Има един купнеш за, за единство, има един купнеш за, за радост. И много важно тук да обърнем. Творението е много специално. Има едни религии, които са свързани с индуизма, които казват, че творението е Бог, дървото е Бог, птицата е Бог, листото е Бог, растението е Бог и всички тия работи. А тук текста казва, че творението не се мисли за Бог. Творението купне, ожида и очаква, защо? Защото е проклето. Творението не се мисли, че Бог го е създал Завъртял е земята, отхвърлял е физичните закони и си е тръгнал. Деизъм се казва. Творението знае, че Бог ще се намеси. Творението знае, че Бог действа. Това е много важно. Творението не е еволюция. Творението осъзнава, че нещата не вървят към добре. И ожида. И усърдно чака и купне твоето и моето откриване като Божии деца. Та, мили братко и сестро, ако на Тебе, на мен е много. Много не ни пука дали ще възкръснем или не. Купнение, творението очаква този момент. За да може и то да бъде възстановено, и ние да бъдем възстановени, и да има то прекрасен синхрон който Бог е създал. Чуйте в Исаия 11 глава, как го описва. Вълкът ще живее с агнето, рисът ще си почива с ярето, телето, лъвчето и огоените ще бъдат заедно и малко дете ще ги води, кравата и мечката ще пасат заедно, малките им ще си почиват задружно и лъвът ще яде слама, както волът Кърмачето ще играе на дупката на спида и отбито от дете ще слага ръката си в гнездото на хидната. Те няма да повреждат, нито да погубват в цялата ми свята планина. Защо? Защото земята ще се изпълни съзнание за Господа, както водите покриват дъното на морето. Това е купнежа да има това равенство, да има тая надежда. Нека 22 стих да видим. Понеже знаем, отново за творение, творението много купне, очаква ожида, понеже знаем, че цялото творение в съвкупност стене и изпитва родилни болки до сега. Думата за родилни болки е очакващи болки. Тоест, болка, която има очакването, че нещо добро ще излезе накрая. И това са родилните болки. Боли, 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 носиш 9 месеца, какви ли не неща. За една жена това обикновено е обикновен момента, когато е най-близко до смъртта, раждането, но след това и да радост. Тоест идва безсъние, ама, ама идва радост. След това идва надежда. апостол Павел това казва, цялото творение стене. Преди това каза: Купне! Преди това каза: Очаква усърдно! Какво очаква? Твоето и моето откриване като Божии деца! И това е момента, в който ще бъде възстановяването на нашите тела. Според Библията, ние бяхме спасени от наказанието на греха. В момента ние сме спасени от силата на греха, ние вече не сме роби на греха, не сме слуги на, на греха и един ден телата ни ще бъдат преобразени. И смъртното ще се облече в безсмъртни, безсмъртие. Постопал казва, той ще промени нашето унизено тяло. Това е момента, който ние всички очакваме. Това е надеждата. Това чака и Творението. Момента, в който ще се открием наистина като Божии синове и дъщери. Не знам доколко сме се замислили за това, особено като сме чери римляни. Купнем ли ние за момента, когато Исус ще се върне? Или просто искаме нещата да се вървят сега както са си така, просто всичкото зло да го няма, когато не осъзнаваме, че ние допренасаме към това зло. Чрез грешни избори, чрез непослушание към Господа, чрез битка с нашите страсти, нашите неща, Бог има нещо много по-добро от това, което си помислил или представил. Той е, когато дойде Неговия син, нашия Господ и Спасител чета една книга в момента, в която автора казва Спрях да чета новините. Нещата се повтарят, само актьорите са нови. Нови измамници, нови убийци, изнасилвачи, нечестивци, корумпирани, немърливи, гневни хора, конспиративни теории, същия сценарий, само хората са различни, които изпълняват тия функции и нищо не променя сценария. Ни медицината, ни социологията, ни науката, ни политиката, ни, нищо не може. Всяко едно поколение се обърква като се мисли, че решението е в лекарствата, в науката, в политическия строй или в тези неща. Той казва, истинското решение е в Исус Христос. Иса 11 глава, вижте как започва. И ще израсне стъбло от есеевия пънт, тук говори за Исус Христос и израстък от корените му ще носи плод. И какъв ще бъде този човек? Духът Господен ще почива на него. Тая фраза е много силна. Духа няма да идва и си отива, няма да дойде с голяма сила и после ще бъде пасивен, ами ще почива. Постоянно ще бъде там. Нещо невероятно ще бъде. Дух на мъдрост, дух на разум. Ние сега за това се молим за всяка страна са моли нейните ръководители да има мъдрост, да има разум, дух на съвет и сила, дух на знание и страх от Бога. Ама различен вид страх. Иска да ви прочита за какъв. Той ще се наслаждава в страха от Господа. Когато ни кажем, бе, този политик няма ли страх от Бога, нали? няма ли страх, че Бог ще го удари, той който идва, който ще владее, който ще оправи всичко така, че риса и, и, и агнето вълка и агнето да, да пасат заедно и малко идите да води тия свирепи животни, той ще се наслаждава в страха от Господа. Различна връзка ще има. И казва нататъка, така че няма да съди според каквото гледа с очите си. Нека си признаем, доста често ни така съдим. Няма да присъди с каквото гледа очите си, нито ще решава, според каквото чува с ушите си, а с правда ще съди сиромасите и справота ще решава в полза на смирените на страната. Правдата ще бъде пояс на кръста му и верността пояс на халбуците му. Пояс е колана. Колана е най-здравото нещо, тая част е най-здравата. Тук можеш да сложиш. Сто кила и да вървиш. И да продължаваш. Войниците така, така го правят. И продължава. Оказва се, че не е само творението стене, ами някой друг стене. Я да видим дали не може да се намерим тук. И не само то, но и ние, които имаме първите плодове на духа, самите ние въздишаме в себе си и казва и очакваме осиновлението си, т.е. изкупването на нашето тяло. Някой от вас може да каже, ама нали предния път говорихме, че сме осиновени вече. Да, но още не сме във къщи. Още не сме при татко. Още не сме там, където всичко е наше. Още не сме там, където ще царуваме с Него. Още не сме там, където, ако страдаме с Него, ще се прославим с Него. Ни ожидаме, ние купнеем за това време. Ние купнеем за времето, където ще видим Спасителя. Такъв какъвто е в цялата му слава, в неговата любов, в неговата благост, в неговата благодат. Най-добрият живот за тебе и за мене не е сега. Те първа предстои. Това е много важно да го осъзнаем. Тук самото ни тяло се скапва. Най-доброто те първа предстои. Чуйте какво казва словото второ коринтини. Павел казва наистина, докато сме в това тяло, стенем обременени. Затова не искаме просто да се съблечеме, да махнем проблемите от нас, а да се облечеме в небесно тяло. Не просто да няма проблеми, а да стане по-до това е Твоя и моя купнеш. Та смъртното да се погълне от живота. А Бог е който ни е направил точно за това и ни е дал духа в залог. Тук думата залог е много интересна. Думата е капаро на, на съвременен език. Знаете какво е капаро? Когато поръчваш нещо и те ти казват, че го доставим след две седмици, обаче трябва да дадеш капаро и ти даваш капарото, и в момента, в който изведнъж си кажеш, а, ама аз не искам да го купя, намери го на друго място, капарото изчезва. Проблема е, че Бог е Той, който е дал капарото. За тебе и за мене. И кое е капарото? Божия святи дух. Това е залогът. Тоест Бог буквално каза, ако аз се изтърбуша относно твоето спасение, ако аз се окажа неверен, ако дойде момент и кажа, 8 милиарда с тя аз бях имах сили за 7 милиарда, ако Бог каже, ако това нещо някога стане, мен да менява. Духът като залог. Троицата троицата да се, да се разбие. Такава увереност ние имаме във връзката с Бога. Затова ние напредваме, постоянстваме, четеме, изучаваме Словото и всички тези неща, защото имаме сила, имаме надежда в Господа. Но още много места говори за Святия Дух, че ека Искам да прочита още два стиха. В когото и вие като чухте Словото на истина, т.е. благовестието на нашето спасение, в когото и повярвахте, бяхте запечатани с обещания Святи Дух, който е същата дума залог за нашето наследство, докато бъде изкупено притежанието на Бога, за да бъдете за похвала на Неговата слава. Ефесяни 1 глава. Второ корените ни казва, който ни е запечатал – е дал в сърцата ни духа, духа е дал в сърцата ни духа в залог. Какво означава всичко това? За тебе и за мен има една огромна увереност и сигурност, че предали живота си на Бог, покаяли се за греховете си, ние няма да бъдем посрамени. Бог се е погрижил. Дал е залог, капаро е платил, и това е Святия Дух. Спомните ли си, в Еврея има един момент, където Бог, за да покаже на човеците, че намерението му е искрено, се заклева в, в себе си, случая беше на Авраам, заклева се в себе си, че няма да, да излъже и че ще доведе нашето спасение до пълен край. И автора казва, поради две неизменими неща. Първото беше Божията Дума. Бог ти казва, аз съм ти обещал. Ще те спася. Няма да те изтърва. И второто нещо текста казва, принизи се на нивото на хората. И хората никво правим. Когато някой ти даде обещание, едно време като бяхме деца, аз казвах, закълни са. Спомняте ли, взимали ли сте от това? Закони са, Имаше в майка си и баща си, че това, което казваше, истина. Бог, поради голямата си любов, слиза на човешко ниво и се заклева в себе си, защото ми няма по-велик от Него. като се заклеваш, заклеваш с някой по-велик. Та Господ по всякакъв възможен начин иска да ни увери, че намерението ни, намерението му да ни спаси е непроменимо. И тук да разбираме още повече, че дава святия си дух като, като, капаро, като залог, че ако нещо се изтърбуши, троицата изчезва. Ма тя не може да изчезне. Тя е вечна. Та ни имаме тая пълна увереност в Господа, дори и в страданията си. И стих 24 казва, защото с тази надежда ние се спасихме, а надежда, която се вижда изпълнена, не е вече надежда, защото кой би се надявал за това, което вижда, но ако се надяваме за това, което не виждаме, тогава с търпение го чакаме. Наскоро си четах Стария Завет и попаднах на една от най-хубавите любовни истории в Библията. Между Исак и Ревек. Спомните ли се, Аврам извика слугата си и му каза, заклевамта в Господа, отиди и намери жена от моя род, и я доведе тук за, за Исак. И той почна. Ами ако а, те поискат Исак да дойде да живее при тях, защото нали, открието жената, там е родата и тия работи, Авраам му каза, не, трябва да дойде тук. И слугата тръгна. Еврей, а, битие 24-та глава, може да се прочетете тая вечер. И стигна и намери Ревека. И минаха разговори, и за нещо той почна да вари злата. Накити, украшения. Тоест да увери, че човека, отчето чието им идва, е богат човек. И може да се погрижи за нея и няма да я остави. И казва, моя господар има син. Преразказвам историята. И изсипва златата, обиците, накидите, т.е. моя господар е сериозен в намерението си и те иска за, за жена. Ще тръгнеш ли? Брат и Лаван казва, тя трябва сама да реши. Тръгваш ли? Тя казва, тръгвам. И почват един дълъг път с Камили до мястото, където живее Исак. Около 6 месеца е бил пътя. И докато четах историята си, казвам, какъв ли е бил разговора между Ревека и слугата? Сигурно тя е казала, кажи ми за този Исак. И той казва, десет пъти вече ти разказах. Той е специален. Ма как са роди? Е, нали ти казах, Аврам на 100, Сара на 90, Господ дава обещание, Сара са и смива на това и Бог казва, еми, ми сина ти ще заказва смях, Исак, и той е Божие обещание. Ревек си казва, мале, той ще е невероятен. Разкажи ми, разкажи ми как Господ го спаси от смъртта. И сигурно слугата пак се е казал, пак ли трябва да ти разказвам? Бог един ден каза на моя господар Аврам и му каза, стани сутринта, вземи детето си, сина, който обичаш и го принеси в жертва за мене. И как Господ му спаси живота и ще каже, че го върна от мъртвите. И след това Аврам му даде цялото благословение, всичките богатства и цялата власт на сина си. И сигурно, сърцето на Ревека е тупало от радост, че ще срещне тоя уникалния. И сигурно си казала красив ли е? Но той казал най-красивия. Библията каже, че Исус Христос е най-красив от всички човешки синове. Всичко, което си виждал красота, то е, е по-красив. И текста завършва по уникален начин. Тя исак в а, преди да настъпи нощта, излиза да се разходи и изведнъж вижда кервана. И Ревека пита слугата, кой е този? И тя казва, това е господарят ми, сина на господаря ми Исак. Тя се загръща, слиза, отива при него. Иска да почита текста. Затова тя взе покривалото и се покри и отиде при него. <към> Тогава Исак въведе Ревека в шатра на майка си Сара и я взе. И тя му стана жена и той я обикна. В тази история е твоята и е моята история. Слугата е Святия Дух. Той ни разкрива Божието богатство. Казва, искаш ли? Показва ти, че Господарят е верен и е богат и квото обещава, ще го изпълни. И сина му е невероятен като него друг няма. Цялата власт, цялото достоинство, всичко е дадено на Сина. И той те обича. И в тези последни стихове виждаме това, което и е боя в Ревека. Очакваме осиновление. Но въздишаме, докато дойде. Очакваме момента на нашето прославяне, на нашата чиста връзка с Господа. И докато въздишаме, ние въздишаме с надежда, че Той е верен, че ни е дал залог Святия Си Дух, че се е принизил до човешко ниво, за да ни увери в любовта си и в плановете си. И докато очакваме, въздишаме, но въздишаме с надежда, ние се надяваме и го чакаме със търпение. Това е реалността на Твоя и на моя живот. Очакваме момента. Страдайки с Него, ще бъдем прославени заедно с Него. Очакваме с надежда славното явяване на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Как го чакаме? С търпение. И когато дойде, ще сме на прекрасно място. Ще бъдем възлюбени. Няма да бъдем посрамени. Господа ни благослови, мили братя и сестри.